Нека обсъдим за последен път вашето желание да сложите край на живота си. Как започнахте да се занимавате с това? Всичко започна преди много години. Твоите години. На първо място трябва да намерите друга професия, която да изисква постоянно движение. Ще пътувате непрекъснато, но няма да пристигате никъде. Нещо като турист. Вижте, Найден още тогава беше най-добър в едно нещо. Да познава какво ще се случи по-късно. Сега, разбира се, това е модерно и всяка компания от 5 души има стратегически директор. Но той нямаше нужда от това. Нямаше нужда от маркетингови проучвания, от стратегии, от вътрешна информация. Като че ли имаше едно допълнително сетиво, някакво трето око, което отваряше и виждаше в бъдещето. И знаеше какво ще се случи след години, какво ще се търси, какво ще искат хората. All the human and technical resources of NASA, the International Space Agency, and almost every single space lab in the world are devoted to locating the spaceship, the last frontier, re-establishing the connection with the captain of the ship, Mr. Naden Romanov. През 2020 година в началото заминах за Варна, родния град на Найден Романов, или поне града, в който името Найден Романов за пръв път се появява в някакви официални документи. Целта ми беше да се срещна с директорката на дома за сираци, в който той е израснал. Идеята ми беше да напиша статия за истинското начало на живота му, в момента, в който останалите медии вече прегряваха от информация за предстоящия му космически полет. В разговора с тази жена се появиха нови следи, по които започнах да разследвам. И към 20 април 2020 година, когато комуникацията с него прекъсна, моята идея за поредица от интервюта вече се беше трансформирала в идеята за тази книга. Добро утро. Какво имаш предвид? Утрото е добро за теб, независимо дали е добро за мен. Или ми пожелаваш да бъде добро за мен. Или е утро, в което е хубаво да бъдем добри.